На 2 декември 1942 г. започва да работи първият ядрен реактор, направен от човека, под ръководството на италианския физик Енрико Ферми. Докато изследват уранова руда, доставена от Габон обаче, френски учени установяват, че в нея преди около 2 милиарда години са протичали реакции на делене на урана. Как е възможно това и съществували ли са ядрени реактори на Земята още много преди ерата на динозаврите? Естественият уран е смес от два негови изотопа – уран-235 и уран-238, като количеството на по-лекия изотоп в сместа е около 0,72%, независимо от това откъде е изкопана рудата, дори и да е взета от Луната. Което не е очудващо, защото цялата Слънчева система е образувана от един и същи газово-прахов облак. Поради тази причина, когато през 1927 година френските учени открили аномалия в съотношенията на двата изотопа в рудата, доставена от Габон, те веднага започнали разследване, за да установят причината. Уранът е радиоактивен елемент, като по-лекият му изотоп има по-малък период на полуразпад и с времето концентрацията му в природната смес намалява по-бързо от тази на уран-238. Така с времето тяхното съотношение се променя, но в даден момент то е еднакво навсякъде. Единственият процес, който би могъл да измени концентрацията на уран-235 в рудата от Габон, е верижната реакция на делене. Същата, която протича в ядрените реактори и ядрените бомби. Деленето на ядрата на уран-235 възниква спонтанно, но не може да се самоподдържа в природни условия. При разделянето на ядрото се отделят 2 или 3 неутрона, които ако попаднат в 2 или 3 ядра на същия изотоп, ще предизвикат делене и в тях. Те на свой ред също биха отделили неутрони и така би възникнала верижна реакция. Неутроните, които се получават при деленето, са много бързи и не биха могли да бъдат захванати от другите ядра на уран-235. Затова скоростта им трябва да бъде намалена, което се постига, когато неутроните претърпят сблъсъци с леки елементи, които да ги забавят. Също, за да могат неутроните да попаднат в ядро на уран-235, а не в такова на уран-238, природната смес трябва да бъде обогатена до концентрация на по-лекия изотоп от около 3%. Отказаното до тук изглежда, че трябва да бъдат положени целенасочени усилия, за да се постигне верижна реакция на делене. И все пак необходимите условия са възникнали спонтанно на територията на днешен Габон, преди 1,8 милиарда години. В делтата на древна река се е образувал утаечен слой от наноси, в който под филтриращото действие на течащата вода концентрацията на природен уран е достигнала около 40%. Както казахме по-рано, уран-235 се разпада по-бързо от уран-238. И по онова време концентрацията му в природната смес е била 3%. По пукнатините в образуваните уранови жили са проникнали подпочвени води, които са действали като забавител на неутрони. Неутроните губели достатъчно скорост при сблъсъка си с водните молекули, за да могат да бъдат прихванати от ядрата на уран-235. По такъв начин, в находището Фоку е започнала верижна реакция на делене. Мощността на природния ядрен реактор е била около 25 кВт, което е горе-долу колкото еквивалента на енергията, необходима за да загреем 25 кг вода с 1 градус по Целзий за една секунда. Реакторът е работил няколко стотин хиляди години, като е угаснал с намаляването на концентрацията на уран-235. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала и разгледайте останалите видеа в него, за да научите още интересни факти за света около нас.